прикриването на витамин D, което никога не беше коригирано. Казаха ни да приемаме 600 международни единици витамин D3 и че това ще бъде напълно достатъчно. И не, това не беше печатна грешка. Това беше системна грешка, която беше разкрита през 2014 година, но все още не е коригирана. И когато разберете кой е направил грешката и кой продължава да се възползва от това, че тя остава така, всичко ще има смисъл. Вече няма да гледате на това като на грешка или пропуск. Имам предвид, просто погледнете последствията от това, което се случва в момента. Поддържането на витамин D на 600 международни единици до около 1000 международни единици. Лекарите ще ви кажат, че е добро за здравето на костите, добро е за имунитета ви, добро е за общото ви благосъстояние. Но преди години, когато оценяваха витамин D, имаше така наречена грешка, която всъщност не беше открита първоначално, докато не минаха няколко години, и няма да навлизам в подробности как са направили грешката. Ще сложа линк по-долу, ако искате тази информация. Но числата, които разглеждаха, не бяха за отделни индивиди. Те разглеждаха средни стойности от изследвания, правейки определени предположения, че всички реагират еднакво на витамин D. Това е като да се изчислява средната оценка от 30 класни стаи и да се предполага, че всеки ученик е издържал, но в действителност половината от класа все още се проваля. Тази така наречена груба грешка доведе до огромен проблем с много хора, които имат дефицит на витамин D, без дори да свързват здравословния си проблем с ниските нива на витамин D. И така, това, което се случи през 2014 година, е, че двама изследователи преанализираха същите данни, които Институтът по медицина използваше, за да определи тези препоръчителни дневни дози. И както казах преди, те откриха, че вместо 600 международни единици на ден, реалният брой всъщност е 8895 международни единици. И това преизчисление беше потвърдено от други независими изследвания, но и до днес е напълно игнорирано. Искам да вмъкна някои много обезпокоителни, но важни факти в това видео, свързани с Института по медицина, защото наскоро прочетох тази книга "Забранени факти" от Гавин Бекер. И искам да обобщя няколко много важни неща, свързани с тази организация Институт по медицина. Организацията, която разглеждаме като научен авторитет, който трябва да ни защитава, но знаем, че тази частна група е една от правителствените наемници, когато трябва да се докаже, че един медицински продукт е безопасен. Но ето шокиращата част, за която Гавин говори в книгата си. Работата на Института по медицина не е наистина да открива истината, а да защитава тази система. И това, което ще ви кажа, е много обезпокоително. И ако трябва да изключите или да превъртите напред, това е напълно в реда на нещата. Преди разследването за ваксините и аутизма да започне, комитетът каза: няма да заключим, че ваксините причиняват аутизъм. Така че резултатът беше предопределен. Един от най-добрите примери за това как работи Институтът по медицина е Агент Ориндж. Правителството знаеше, че това е токсично през 1969 година. Първо те скриха данните и след това наеха Института по медицина. И в продължение на десетилетия Института по медицина многократно издаваше същото заключение. Нужни са повече изследвания. Колко пъти чувате това за толкова много различни неща? Междувременно войници умират, семейства страдат, а истината е погребана. Десетилетия по-късно адмирал, който е наредил пръскането и чийто собствен син е починал от това, свидетелства, че правителството и индустрията са манипулирали или укривали доказателства, а Институтът по медицина е изиграл ключова роля. Нека вземем бебешка пудра и азбест. 44 години го изучавах. Джонсън и Джонсън признаха пред Агенцията за контрол на храните и лекарствата, че тяхната бебешка пудра съдържа азбест. Но колко време отне на системата да разбере това? 44 години. Такава е методиката на Института по медицина. Забавяне достатъчно дълго, за да избледнее проблемът, жертвите да остареят и отговорността да изчезне. Сега, нека разгледаме силиконовите гръдни импланти. Платени милиарди, а Институтът по медицина каза: напълно безопасни. За една нощ всички останали съдебни дела изчезнаха. Силата на печата на Института по медицина е да защитава индустрията, а не хората. И когато разгледаме какво прави Институтът по здравеопазване за витамин D, това е точно същият сценарий. И ако гледате някои от моите видеа, разбирате, че витамин D не е само за костите ви, нали? Това е за имунната регулация, това е за мускулите, това е за мозъка, това е за настроението. А при ниско ниво на витамин D може да сте в състояние на депресия. Това е за когнитивната функция, способността ви да помните и да се фокусирате и концентрирате. Има голямо влияние върху метаболитния контрол, кръвната захар, способността ви да отслабвате. Дори рискът от рак се увеличава значително, когато имате ниски нива на витамин D. И до днес лекарите все още се ръководят от тези насоки, които са базирани на така наречената грешка от преди години, използвайки това много малко число 600 международни единици за милиони хора. Имам предвид, което е наистина интересно в цялата тази история, е, че след тази грешка, ако наистина беше грешка, те биха я коригирали, нали?
Но не само, че не са поправили грешката, те удвоиха усилията си и всъщност настояват, че не, ще го оставим така. Защитават това число, нали? Защитават това число, въпреки че е показано, че математиката е грешна. Сега Институтът по медицина се нарича Национална академия по медицина. И искам да кажа, тази организация трябва да бъде златният стандарт за независими медицински съвети. Това е просто поразително. Те не са правителствена агенция. Те са частна организация, нали? Те събират средства. И да, те вземат пари от правителството, но също така ги вземат от частни дарители, включително от индустрията. Така че имаме същата индустрия, която определя препоръчителните дневни дози за витамин D, приемайки милиони от Кока-Кола, Нестле, Пепсико, големи фармацевтични компании, семейство Саклър, които притежават Пърдю Фарма. Искам да кажа, че те взеха над 19 милиона долара от производителите на опиоиди, преди да публикуват тези насоки за болка, които насърчават по-широко предписване. Така че въпросът не е дали са направили грешка, а дали са имали стимул да я поправят. Но когато същите организации, които пишат правилата, вземат пари от големите хранителни и фармацевтични компании, не получавате наука. Получавате нещо, наречено компрометиран консенсус. В друго видео ще разкрия изтекал транскрипт от среща, която организацията е провела, в която основно се говори за това как ще контролират наратива в определена ситуация. Препоръчителната дневна доза витамин D не е просто статистическа грешка. От моя гледна точка, тя беше умишлена, беше структурен провал и не е поправена. Защото системата, която я създаде, не иска да бъде поправена. Колко излагане на слънце трябва да имате, за да получите 600 международни единици? Буквално 3 минути на слънце. Добре, мислиш ли, че това е достатъчно? Да не говорим за цялата резистентност към витамин D, която хората имат. Направил съм много видеа по този въпрос. Истината е, че имате нужда от много повече витамин D ежедневно. Нашите тела са създадени да получават много повече слънце, отколкото получаваме. Когато слънцето удари кожата ни, то превръща холестерола в кожата ни в витамин D. Но след това преминава в кръвта ни като неактивен витамин D и това е което тестваме. Така че само защото имате определено количество в кръвта, не ви казва колко е в клетките ви. Това е различен витамин D. Ще ви кажа, че всичко, от което се нуждаете, е 20 нанограма на милилитър, за да имате достатъчни количества. И моят въпрос е, говорите ли за костите, за да предотвратите рахит? Ами, ако някой има терапевтична нужда като възпалително състояние или диабет, или дори затлъстяване, или дори мастен черен дроб, или дори автоимунно заболяване, когато средностатистическият човек наистина се нуждае от почти 9000 международни единици витамин D всеки ден, само за да поддържа нивата си на витамин D. И ако наистина погледнете всички данни, за съжаление в момента няма общоприето ниво на витамин D в кръвта. Има толкова различни мнения. Моето мнение е, че ви трябват поне 50 до 80 нанограма на милилитър витамин D, за да сте сигурни, че имате достатъчно в клетките. И така, когато някой се фокусира върху токсичността, той напълно игнорира слона в стаята, а именно масовия дефицит, който има по-голямата част от населението и последствията от това. Изключително рядко е да има събитие на токсичност с витамин D3. Ще трябва да приемате стотици хиляди международни единици витамин D3 в продължение на месеци, за да получите потенциално токсичен ефект. Наистина, единственият токсичен ефект е твърде много калций в кръвта. Има толкова много други неща, които можете да направите, за да смекчите и намалите този риск. Можете да приемате магнезий, можете да приемате витамин К2, можете да пиете малко повече вода, като 2,5 литра вода, за да разредите урината и да предотвратите камъни в бъбреците. Можете всъщност да проверите кръвта си за калций, за да видите дали имате хиперкалциемия. Въпросът, който имам е, ако слънцето ви дава витамин D и всяка клетка в тялото ви го нуждае, защо повечето възрастни имат недостиг на витамин D? И говоря за целия свят. Повечето възрастни, а дори и децата в днешно време, имат недостиг на витамин D. И това е, защото изградихме общество, което живее на закрито, възпалено и захарно хранено и ни казват, че трябва да избягваме слънцето на всяка цена. Казват ни, че 600 международни единици ще бъдат достатъчни, за да ни задоволят, но напълно игнорират така наречената математическа грешка, направена преди години. Така че това е, което бих препоръчал. Започнете да се излагате повече на слънце. През зимата или в дните, когато не получавате достатъчно слънце, приемайте витамин D3, приемайте го с витамин К2, защото витамин К2 предпазва калция от натрупване в кръвта. Също така магнезият е важен, защото позволява на витамин D3 да действа много по-добре.
Витамин D3 не може да работи без магнезий. Преди да си тръгнете, има много важно безплатно изтегляне, което искам да ви дам, което всъщност ви дава моята ежедневна рутина на една страница. Това е контролен списък и това е рутината, която ми помага да се чувствам на 18 години, когато всъщност съм на 60 години. Затова сложих линк по-долу в описанието, за да го изтеглите, разпечатате и сложите на хладилника си. А след това искам да гледате това видео тук за витамин D и токсичността, за да имате цялата информация, която ви е необходима, за да го предотвратите.